отиваме на едно място, на което има само гигантски риби с човешки размери. Надяваме се този път да успеем, но както се казва, ако беше лесно, нямаше да е интересно. Предстои няколко дни буря и грамотевици, точно това, което пише по дебелите книги, че активира сома. Дали е така, ще проверим точно днес. Надяваме се да стигнем точно преди грамотевиците, защото почнат ли грамотевиците си тръгваме. Надяваме се да хванем някое огромно животно и да ви го покажем отново. И е дран от още по-голям сом. Ще търсим царя на водоема, а именно негово величество Сома. Той се храни с гълби, с патици и с всичко, което мърда пред очите му. В Германия дори се е случвало да удавя хора. Една бърза дрямка и тръгваме. Нося риболова в душата. Лого Twitch Fishing имам на главата. Тихме като я слушаме тапя си и пръскаме риба. В ръката. И с това давам пример на децата. На този прекрасен водоем малки щуки няма. Именно заради това, защото Сома се е погрижил да изяде всичко, което е под 2-3 кг. Рязко намаляват и дребните шаранчета и каракуди, тези, които са под килограм и половина. Мустакатите зверове се опитват да превземат водоема, като поглъщат всичко, което може да влезе в устата им. Мисията ни тук е да видим какъв е размера на штуките. Големо закачи! Майко! И да видим наистина дали има само големи штуки и да заловим някой от пакостниците, които ядат рибите. Ей, не съм спал, бе! Виж, ако, здравей. Ако ми огазиш на къла, се разведеш с жената. Да, и викам, гаранция. Това мъжка побива се. Та мъжка. Тук е фул от риби на 2, на 3,20. Че тук, те затова ви бият тук, защото тук е ръба. Ето, точно там удрат. Там ли удрат? Да. Те заради това. Упс! Скачка! Нещо удари, я гледай. И тая метачка. Няма пропуск, разбираш ли? На всяко дърпане е прап, все едно. 30 кила ръба. За 2 минути? Да, да не е 2, 4, 5 минути е аут. Да. А, стига, бе. Сега днес ако удара един, ще покая, може и за една минута. Минута е предизвиквам те. Ако удара ли един, ще покарам на водни ски. Решихме да мръднеме, защото сомовете нещо не са активни и решихме да търсиме щуки в края на гьола, там където видяхме на дрона, че става плитко и щукарско. Позже се опитаме да отидем в онова залив, че има потънали дървета, също много перспективно място, а гьолчето е уникално красиво. Времето се е сменило рязко, може и да удариме греда. Здрасти! Здрасти! Какво е това? Шаранч. Само една снимка, ще може ли? Ще може, ще може. Ей, гледай какъв красавец. Ама два сарваха е такива и по-големи си. Да. Защото ми тънка корда, те не мога ги извада. Късат ти. Късат ми. Това е, държи снимам. Заима. Какво става въпрос на там? Има и един дънер, не знам дали ще може да се види от тук и горе-долу от целя него. Преди малко нещо подгони, но беше древно костуре. Хубав ли е? Обаче тук има дълбочина 2 метра 3. 3 метра. Убавец. Штуки има ли? Ми казват, че има, ама не знам. Ма никой не ги е виждал. Е такъв Боби малко по-голем съм взел за нас. Глед как изпълва ластика. Нас. Имах един удар на сом, след което му удари на бат Петю един сом и това беше. Не можахме да ги засечеме и сега отново тръгнахме на обиколка, защото не ни свърта на едно място. Пак сме за щуки, след малко пак ще върнем на сомове. Явно, че днеска не е ден. Вчера са ги убили, може да видите клипа как са ги смазали вчера, но днеска греда. А, я виж тук слънчаците какво правят. Виждате ли хора как си пази гнездото, слънчевката сби воблер? Изпърли воблера, човек. Плодят. Е, виж какъв хубав дивак. Бобка! Голема една гарона, нещо големо закачи. Нещо големо. Пускай камерата. Мале, тая голема, брат. Тая кинжал, само не знам как ще извадим. Майко! Подиво!
Гледай, не ти забия кухата! Майко! Майко! Бас и звяра, брат! Дай 6-7 кила, пускай долу, да не ти забия това кухата, бегай! Ле-ле-ле! Браво, Енига! Ай, как е, сбори се, но се бори с крокодил! Ело, ело! Човек, минахме 150 пъти и метнаха майко! Хита на сезона, брат! Хита на сезона! Брат, това как разпъна агресора, това е много голема риба, братле. Е, голяма е. Сбегай, че те охапех тогава. Ама аз се извадих отвътре, че ме охапне. Мале, брат! Те басиш тук! Ус! Виж какво метър ти е, бе! Абе, пак имаш Twitch Fishing метър, я го сложи. Брат, тя само главата и е 25 см, бе! Хора, това е мега штука, как на дъни, преди това минахме 150 пъти с квилине при мамки и не, и не, бях сигурен, че тук в плеча, така ти да ме и хванеме една сумица, просто не е истина. Елата на бобката, че успея да я изборих, се едно се бори с крокодил. Изродия, изродия, не е истина просто. Мол. 55, продължаваме натам, 65. 65, 75, 85, 95 метър ли бе, брат? Ти нещо не сметнах. От върха на опашката, хора. Тук са 37. 37 плюс 55 колко прави? Но... Смятайте. 37 плюс 55 колко прави? 92 санта риба, хора. За малко да влезна в метър плюс клуба. Вижте как се е закачила кукичката. Вижте за какво става въпрос. Едвам се е закачил воблера. Агарончето, дет се вика и в Южен парк ми фана най-големата риба. Много добро воблерче за плитки места. Вижте какъв звяр е това. И то точно за капризни риби. Какво става, бе? Време е да върнем този звяр в водата, хора. Да, да вържа. Уха! Сложих си ръкавиците след като ме закла, хора. Никога не дръжте штука с голи ръце, замет си ръкавици. Штуката има доста вредни бактерии по нея. Оу! Оу! Изпусна ли я, бе? Да, бе, чуе. Тая беше огромна, бе. Е, тя е същия калибър. Ще отговориш по телефона, на марионета ли ти дърна? На марионетката, човек. Видя ли какво стана? Видеш? Малко. Завре водата, защото не можа да я засечеш. Не можах. Говореше по телефона и проспава бати. Тая беше същата. Да, бе, същ. С орангето щеше да е интересно. Да. Значи го взимат и марионета ли, бе? Да, бе, гледай го какво прави. Много слагам и аз. Аз тък му тръгна... Малкото марионет. Тък му тръгнах да ти давам агарона да си фанеш, ама ти знаеш какво слъж. Спирам да говоря служебно вече. Бе, ти си на работа, бе. Аз съм на работа. Слай големия марионето. Тука нека да лежат в тоя плиткаш, брат. Ама е, той агресора не й даде, виж, че с агресора си я сгана мъжката. Вадих я като бат Петю, съм 80 кила извадих. За под 30 секунди беше при мен. Но ми се потвърждава теорията, човек, че като говориш по телефона или човек като се разсея и си говори с някой, има удар. Мен така ми удари сома на тебе, така ти удари штуката. Да. Защото правиш некоординирани движения и правиш по-дълги пази, отколкото да. Обикновено и не ти е технично да, движението. А тази въдица носи много, е толкова ограниче, толкова бой носи, че нямаш идея. О, направо си го. Това не е риск, това даже му е под акцията. Те сега сменят зъбите. Не видя ли, че тази отдолу нямаше един зъб в устата? Сега сменят зъбите и пипа леко. Тая се фанава, беше се фанава на крайчица. Батко, тази штука с 30 санта глава. То воблер трябваше да го гутне индес, а те само го побутват. Тя затова мога да ти се откачива. Може. Те не го взимат стръвно да го гут. Излъчи штука. Котъшко, тук ли е беташа? Тук е. Трябва да изкарам котъшката така на боксир, защото се закачи в нещо и това е проследва. Видя ли как голям кръг, брат? Майко, това беше огромно. Сигурно штука. Ах, как ме оплаши. Ма пак, брои се. Викам, тръгна налево, надесно.
Майко! Не, не, не се откачи, не се откачи! Не се откачи! Не се откачи! Леко да не паднеш! Попка! Лужа засекох няколко пъти. А? Боби! Мишо ще го изпотим. Леле! Стой, бе! Чай да не паднем от кея тук. Не, не, ама отпускам, че ама отпусна, аз замина, аз съм с леко въкно. Не е голем, ама не е и малък. А? Ела тука, куче. Чай да не протрия тук. Не, не, той ще ми направи, ще ми направи някакъв педалски номер. Я верно да... Я чакай да дойде. Да, бе, аз заради това нищо, той ще тръгне на там и изглупи. Аре, тигре! Айде, ела са тук. Айде, сега се борим. Чай, че аз баш кога не съм със омската въйца и със омското влакно, той тогава ще удари. Голям е, брат. Е, сега се усети, че е голям, а по него изкарахме да не прави бели там. А-а! Боби! Не, голем е. Голем е, сега се усети. Глед какво прави. А лошото е, че на тази въйца не имам и влакно. А? Сега ще го видим. Чай да не се и шляпа горе. Аз ще го такова, аз ще го гепа с ръкавицата. Въпросът е да излезе. Сега ще го попутим малко. Ох! Само да не се откачи. Вземи, вземи да не улави. Е ти лайфона дълго първи. Отключен. Аус, аус. Човек пет пъти причука и на шестия като мезе. Едван слезнах от мост. Едван слезнах от мост. И е голем. Браво е. Виж какво прави. Не знам колко е, но гледай как. Аз искам така с Full Range. Аз го засекох уж пет пъти го даних с агресор. Оу, хубав е, хубав. Много е борбен, да. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, брат. Оу, звяр. Ама май се, измори се. Ела, коте, ела. Този път с ръкавиците, че онази штука ми наврече голем демидж. Виж как, виж как има захапка от друг сом, човек. Виж ли захапката от другия сом? Унищене, нещо друго го е хапало, още по-грамадно от това. Не тръгна. А? Котака, ей го котака. 7-8 кило. Дай ми го това, фани войците. Изи, изи. Леле, как е хапан, брат. Не. Усети, не ми дава да го пипам. Браво, бе. Ето как ги вадат ти от тебро големите. Охерче. Имаш ли? Тигрионък. Вижте до къде ми е. Аз съм 1,80 и нещо. Рибата е 1,20 и е дран от още по-голям сом. Точно този по-голям сом ние търсиме в момента. Търсиме рибата. Обаче гледай. Да, направо го е със здраве. А той и от тази страна. Ама и отдолу е хапан. Той го е разбил, човек, той го е разбил от... Ле-ле... И опашката... И опашката, той го е фанал, човек и е... Почти го е глътнал. Да. Почти го е глътнал, само човек, това тежи. Това тежи. Почти го е глътнал, точно търсим рибата, която яде метрови риби. Рибата, която поглъща риби по метър. Ще се върнем за нея със сигурност, дори и да не я фанем днес. Огромен мустакат. Огромен мустакат. Хора, пускаме тая изядена риба и тръгваме по следите на още по-гигантски сом. Той е късметлиец, пускаме го ние и раните дълши му заздравеят. Ай! Ей, има една снимка,
може и така. Ау! Абонирайте се за този сон! Ай! Исках се увъртел цели. Да бе, да си лечи до къде е бил сом. А тук викаш вчера, убихте ги, сега не има удар. Аз имам към 10 удара, си намим над 20. И то се е на големи риби. Само топалки бе. И сега викаш града. Все едно, че съм на друг извър. Да. То хубав сом, не е като не. Същия бе. Не е същия. Най-малко е 15 кила, може и 20 да е. Като ни се е фанал, той пав извър ще филина. Аванс взима ли аванс? Поснимам малинко. Човек, това може да вкараш на някои хора такива комплекси, дето да не спрат да ходят за риба. Да, гепа. Никой комплекси няма да вкарам и да ходят да ги фащат. Аха, същия е бил другия път. Хайде да го видим. Нямал 20 кила. Да не е нагоре. Над 20 кила е този сон. Може и 30 да е нагоре. Започал се и отдолу и отгоре. Вече няма особо, бе. А къде да има сомове? Те има сомове. За определени хора има сомове. Е, тоя папа, бе! И колко леко се е фанал на горната дюка. Вчера в грамотевиците ги е ловил сина ти. Вчера в грамотевиците стана страшно. Да, значи е верно това, че Сома обича грамотевици. Още отгоре от Балкана взе да гърми и почнаха да удрят един с един. Да. И по време на бурата пак удраха много. Значи това си е верно, не е мит. Днеска съм фанал едно сомче, вчера имам и по 20 удара. Да. И фанат и 5. Па, да си правим сметка дали е верно или не е верно това за грамотевиците. Да, който го е страх от мечки, нали знаеш да бъде в бурата. А ти какво викаш, ти си седял по време в колата, а сина ти ги дъни. Сина ми тук гол за гол. Стига. А то гърмеше ли тук или надалеч? Страшно бе, тук удари една светкайца, къде са оне хора там. Да. Удари една светкайца и аз почнях да викам отгоре, прибирай се, защото ще ти чупа пръчката. Да. А той не е наситен, не. То кълве не спира. Да, вика друг път, кога ще ми кълве тук. Ти викаш като за последно. Така е, винаги летните бури ги дигат сомовите, активизират се много. Да. Активизират се много и на пълнолуние, да знаят колегите. Mm-hmm. Когато е пълнолуние, то е 2 дена, 3 дена, сомовите тогава са луди. Да. И на клён ги фащаме много, и на блесни ги фащаме много. Mm-hmm. Има си определени дни в месеца, дето се хранат. Да, защото виж, ето ти викаш, вчера сте ги убили, ние днеска идваме и града, няма никой. А, града. Нали фана един, не една десятчица? Е, фанах. Не. И една штукичка фана и тя е 7-8 килца. Е, така де. Ама не фанах метър, не фанах 20. И това ще стане. Да. Нали вече те преквалифицирах сега спокойно? На сомаджия. Да. Е, виж, ти ме преквалифицира на сомаджия, но мен се си ме влекат штуките. Ти викаш, стой тук да ще фанеш сом, аз избегах да си лъвам штуки в плиткото. Штукар съм си по душа аз. Макар че много пъти е ми валът. Е, то сомаджийството на спининг не е ли предимно валът? Не. Не. Ако знаеш какво правиш? Виж тук за 10 дена имам поне 30 бъргодарствени писъмца. За сомове ли? За сомове, да. Ама вашия от район тук е пловдивския богат. От цяла България. Да. Не, от цяла България. Да. И на Дунава са въщали момчетата. Да. Пак с твоите клатушки. С клатуната, така и викат. С клатуна. Да клатуна. Ще а сега ще я тунинговаш ли? Ти нали каза, че нещо ще я тунинговаш, ще правиш... Да, нови разцветки. Да. А материала, нали нещо каза, че и материал... А материала ще е съвсем друг вече. Ще е бронз, мед и антимон. А що? Каква е разликата? Ще могат да се ползват и за море. Ага, да не ръждясват. В никакъв случай няма да ръждясват. Бронза не ръждясва. Е, това ще е интересно. Много по-хубо се посърбряват. Да.
И колегите ще очакват август месец, ще им каже още една тайна за сон. Много интересна. Очаквайте август месец. Ще каже тайна за сон. А тук на мене ми разказа други работи от времето на 90-те години. Тихо. За виз две, дето не мога да се говорят. Тихо. Тихо. Да, тия няма как да ги споделим. Ама викаш, хубави години бяха. Ма ви сега, нали не си такова разследваш журналист? Не съм, бе. Не съм. Ма де да знаеш, мога да се преквалифицирам. Аз и сомаджия не бях. Агресорчът се представи доста добре с штука над 90 см и с сом 1,30 м, около 10 кг. Въдичката не ме предаде дори и при големите хищници, а моята е 10,28. 10,35 просто не би трябвало да ви се опре никаква риба. Штуката я сборих за по-малко под минута, вече почнах да ги боря като бат 5 и сом 80 кила я сборих. Ако се интересувате къде точно се намира мястото, ще споделя в Fishsurfing. Там може да ме последвате. Под снимката ми с сома и с тази штука ще видите къде се намира мястото и отделно може да го видите на карта, защото в Fishsurfing, както виждате тук, има маркирани почти всички платени водоеми и много такива, които са свободни. Така че там може да се ориентирате и да ви хрумват готини идеи за места и приключения. За съжаление и този път не успяхме да хванем гигантския сом, но сме със всеки излет сме все по-близо и по-близо, така че не забравяйте да се абонирате и да не тресете камбанарията, за да не пропускате видео. А кога ще има отново агресори в България, това ще разберете в другия канал Twitch Fishing Shop. Може да отидете там и да се абонирате, защото там правим мега яки работи, внасяме много интересни работи, които свършват супер бързо и трябва да сте доста бързи да цъкнете към банарията, за да ви излиза известие. Линк към въдицата и успешната блесна и успешните воблери, на които ни удариха и на мен и на Боби. Може да видите долу в описанието и в коментарите. На Гьола имаше още 6 или 7 спирингиста. Никой не извади нищо. Ние имахме късмет да хванем две риби и да имаме една голяма закачена штука още. Отиваме да търсим големия гигант, който изяде този, така че задължително се абонирайте. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.